снимам клип как играя на тоя World. И ако имате някакви идеи за къщи, споделете, защото аз нямам. Имам само ети идеи. Видяхте тия къщи, това са фермите. Та овца трябва да умре. Кой трябва да умре? И та овца дете вътре в фермата. Аре, бай, бай. Или имам 50... Умираш! Стъпка ми две ферми, брат! А прасето къде? А прасето него няма ли да го кюмиш? Нямам свободни прасета. Мазо ряко дмах някой с прасета. Да, видял си фермата им за братчери. Хора, искам да ви информирам. Той уше лов, а пък прасетата са ми братчери. Аз виждам това въртовчета и тая оранжева овца. Тя мяса много. Да, сега ще телям кокошки с яйца. Еее, в кокошката се роди яйце. Опа. Като липсваш дърт там. Къде? На фермичката. А, то уже някого изкопах, нали ще да правят късичко от Sandstone, защото имам много. Имам много Sandstone и мислях да го правя, ама винаги когато почна, Jockey Gaming иска да играем в неговия сервер. Ей, да бе. Ти ме питаш, а, кога ще играем в сервер? Да, защото там сме се развили с замък. Е, може първия ми клип да е там, в замъка. Добре, мисля, че ви запознахме достатъчно. Мисля, че достатъчно ви запознахме. Е, хора, ще се видим, или може би не. Може би да, може би не. Изчакай малко, че валя 3 фрейма. Ще се видим в следващия епизод, хора. Чао, чао! Чао, чао!